това е моята музика, била педалска. Ха, чалга ще слушам. Ич на ме вълно. Е, че на тия каса последния път ме го ловиха. Това е гръцки камион, сега ще ме изпревари отдесно. Те са много бързи. Нищо, че е цистерна. Не беше набрал, затова го изпреварих. Много готини светлини има обаче. Ей, тръгнаваме из преварва. Шо е даде газ? Много са му готини фаровете обаче. Ксенон са, ама имат някаква светлина така много странна. Габаритите си им някакви много силни. Вижте как ме изпреварва гръцкия камион. Аз съм с 90, той е с 100 в момента. Това е, да, газо да си ме изпревари от десно. Е, става разлика в скоростта. Вижда ви се малка. Като ме изпревари. Той за един час минава между 5 и 10 км повече от мене. Аз, примерно, в идеалния вариант на магистрала наравно, нали, ако няма задръстване всичко, с 90 като караш, за един час мога да минеш около 89 км. Той минава много повече от мен. То след един час ще е 10 км пред мен, гаранция. А его, изглежда много малка разликата в скоростта. Слушайте.
Шакира, Шакира! Чай, че много ме възбужда тази Шакира. Ай, бандата, 8 минутки, то е тъмно още. Са в тъмницата нищо не се ски, без това, пък като го форматирам, ще стане на нищо. Ай, весело.